Здравейте, представям ви кухня Тропика. Тя е изработена от два вида ПДЧ. ПДЧ в цвят крем и ПДЧ имитиращо тропическа дървесина. Работният плод и гръб са влаго- и термоустойчиви. В долните шкафове са използвани механизми с плавно прибиране, като този с двоетажна кошница с отделение за бутилки. В кухнята са използвани механизми с плавно прибиране. За максималното удобство при използването на ъгловия шкаф са използвани кошници, изтеглящи се, с нехлъзгаво покритие. Чекмеджетата са с метални страници и с плътно дъно от ПДЧ, плавно прибиране. Вграденият телескопичен абсорбатор спомага за оптималното използване на обема на шкафа, което е от голямо значение за малките кухни. Това, което създава още удобство в кухнята, са и механизмите за повдигане на хоризонтални въртички, като този, като отварянето е с контролирани степени. Другия вариант е без допълнителни панти. Интересно поставените ниши за бутилки, интегрираното осветление, както и барплотът с отворени обеми към дневната, създават уют и спомагат за интегрирането на кухнята в останалата част от помещението.